От малко рибарско селище Хонг-Конг се превръща в световна икономическа сила. Отпечатък и тласък дава, че мегаполисът е бил британска колония 150 години до 1997, когато Великобритания връща града на Китай в качеството си на свободен административен район със самоуправление и собствена валута. Не случайно го наричат китайския Нью-Йорк. Небостъргачи, търговия, финансови борси през Хонг-Конг минава 50% от китайския износ. Добре дошли в азиатския дракон Хонг-Конг, един от най-модерните мегаполиси в целия свят. Изтокът и западът в перфектна хармония. Хонг-Конг е голям развлекателен и бизнес център в Азия. Той е врата към Северна Азия и Китай. Най-важното за посетителите е, че Хонг-Конг е мултикултурен център. Тук строителството е на преден план. Огромни сгради никнат като гъби. До една от най-високите части на Хонг-Конг се стига с стар трамвай. Там се разкрива прекрасна гледка към целия град. Докъдето ти стига погледът мега високи сгради. Небостъргачите са толкова нагъсто, че те се струва, че кърфица да пуснеш няма да падне. За сравнение, 10-те микрорайона на Люлин в София биха се събрали в около дузина сгради. Официално 7 милиона и половина жители, които трябва да се поберат понякога в жилища от само по 10 квадрата. И най-фрапиращото. Скелетата, с които се строят домовете им гиганти, са от бамбук. Направо ми се завива свят, като си помисля. И всичко това вързано с найлонови ленти. Представете си стотици китайски строители спайдърмени на бамбуковото скеле. За нас европейците си е истинска атракция. Градът на най-най-най какво ли не. Тук се намира и най-дългия ескалатор в света. Или близо 1 километър. Той помага на тези, които работят или живеят по стръмните хълмове на града. Вместо да се мъчиш, просто се возиш. Ето го и него. 88-етажният небостъргач на Международния финансов център. Със своите 415 метра височина, той се нарежда на седмо място в света. Град, който те първа ще ни впечатлява с какво ли не.